Днес ще играем Legend, в смисъл това ще бъде днес като ревю, да ви покажа още взето какво ще представлява новия мап. Това не е PvE и нека разходката ни да започне. Това са топ туриките от тук. Тук другата, трите храста. 30 seconds until minions spawn. Топа на другите. Спана. Само тук това човече още не е добре измислено. Но Риот ще помислят. Сега ще ходим малко на бот. What the fuck? Тук имаше коза, ако... Minions have spawned. Забелязвате, отиваме на бот. Ето, това е специален патч, не е PvE-то. Само да кажа. Ето, нали, какво представлява бота и сега мида. След което ще ви покажа и другата. Тук пише Work in Progress, което значи, че не е на 100% завършено. Малко мапа, особено е тук така средната част, мяза на Dota 2, линия се промени. И нали вече тук същите. Така джунглата, тук са вълците. Learn from your mistakes. Добре, сега ще ги заколим малко. Това е custom game, така че оттаква. My spirit is not lost. Добре. Вълците от тук излизат, вече имат вижда на бил. Дъхащи са. Дъхащи. Сега ти има трибу. Така вече изглежда буто. Така изглежда Dead to Bike Talk Camp. My hands are stained. И още взето ми ще няма други. Сега ти имаме на Bot Camp-а. Ето вижте долу. Мапа си е по-организиран, в смисъл... Ето тия вещите вече как изглеждат. Choose your own path. И ето как изглежда вече е Red Camp-а. Ето са е. И ето си горените. Как изглежда Барона и Дракона. Тук ми е интересно, не съм виждал за сега, така че нека ми го поставя. А и също така мисля да ми изигра цялата на Ник. What conflict awaits? Също така, като не успеете да си го инсталирате, няма да стане обаче в заданието. Това е алфа, така че това алфа беше на самата игра, така че няма никакъв смисъл да хакам. Каквото и да е.
chance to end violence. To serve the greater good. For those who were lost. Обаче, има едно нещо. Разликата между тук и Дотата е една минимална. Those who were lost. To serve the greater good. Малко ще обходим реката, за да видим, нали, само... Burdens of the past. Ето, значи при него останава малко по-едър. Тук има и войници, които, нали, показват фото. Това е много за такива двата бъфа, нали, Барона и Дракула. Където е показано най-ясно как са променени. Cannot go unpunished. A moment of clarity. So long I've wandered. Добре, в смисъл, Раят са го направили много готово. В смисъл да изглежда само, че ми напомня за Дотата доста. В смисъл, е така малко. What conflict awaits? Доста, е тук, нали, е Барона. Променили са място. Нали, как, къде да бъде. И тук по... Да, също за кой показвам факт. My hands are stained. Ви развеждам отново и отново, няма смисъл. Това е
екран ще бъдат 15 минути после да... Learn from your mistakes. Those who were lost. What conflict awaits? There is no other way. Is not lost. So long I've wandered. It's not your best one, Prince Sonomal, they would have 20 north of Sonomalia map. В принцип тук преди нямаше нищо. Аз хвана втора версия, което малко и много си е предимство за мен. Да, ето така. Играли сигурно поне от месец, така че това е голямо преживяване, в смисъл да разчекам аз новия мап. Малко мисля това да бъде нашия клип, защото все пак е само до барова. Ето това е барона.
Choose your own path. Малко е доста по-голям отколкото беше, но това се очакваше, хубав е станал, но и той кама да го ударя, само че 430 атака на, на малко армор. Как и да е, нали, но все пак. My hands are stained. A work in progress. Как и да е. Това беше тъпо рука, нали, пак. Видяхме всичко вече, само трябва да бим. Което така, нали, не е трудно. There is no other way. Victory. Така, това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесал клипа. Чао.